си станаха чемпионка на България. Как чувстваш се? Щастлива. Така се чувства. Какво кажеш за своите съперници днес? Кой са болени с тебе? Бих казала, че са доста добри съперници. Добри състезателки и да продължават да се борят. Какви следващи стъпки в тренировъчни дейтест? Ами, целогодишно се подкачвам за състезания. Края на месеца имам група. И това е следващото състезание, което сега се подкачвам. Джудо за тебе леко или тежко? Тежко. Благодаря много и пожелавам успех.